Здравейте, приятели! Благодаря ви за всичките коментари, всичките харесвания, които правите към моите видеа. Това, което се опитвам аз да направя с тези гледания, с тези включвания, с тези клипове, които правя, е с цел да се опитам да ви помогна на всеки един от вас в труден момент, защото всеки изпада в някакви дупки, всеки се чувства по някакъв различен начин, но винаги, абсолютно винаги, на мен лично картите Таро са ми помагали за душевния мир, за душевното спокойствие и за разрешаването на проблемите, които са ми се случвали. Аз затова се надявам и на вас по един или по друг начин да мога да помогна. Разбира се, в всички видеа, които пускам, правя идентификация, тъй като няма как за абсолютно всички вас, които попаднете на това видео, да резонира. И затова правиме тази идентификация, в която вие, ако се препознаете, то това означава, че това видео е за вас. Темата, която днес ще разглеждаме, е, разбира се, отново свързана с любов, но така в малко по-дълъг план ще го направиме до 3 месеца. Какво ви очаква в любовта? Да видим идентификацията, която сега ще направим. Някой, който се опитва да балансира живота си, да балансира душата си, тялото си, да балансира външния свят с вътрешния. Някой, който обаче е на прага да срещне или вече е срещнал сродната си душа. Човекът, с когото би се чувствал добре там, където е. Разбира се, има много трудности в тези отношения, особено ако са кармични. Винаги е трудно, винаги е бавно, винаги много страдания, много болка трябва да мине, за да започне да се движи нещо. Да видим още малко в тази идентификация. Вие търсите някакъв изход, някакъв път, по който точно да тръгнете. Може би този човек, за когото видяхме, вашата сродна душа, все още не е застанала така до вас, за да вие да почувствате този баланс и тази стабилност, която ви е необходима. Отново двойка, отново избор, отново колебание. Определено в момента сте доста объркани. Тези от вас, които попадат на това видео, много объркани и има прекалено много хора замесени в вашите отношения. И като цяло може би се влияете и много от това какво ще кажат другите. Или мислите за някой друг, а не толкова за себе си. Това видях по тази идентификация. Да видим какво ви очаква и в любовта. Какво ви очаква в любовта до 3 месеца. Видяхме, че се е появил този човек, с когото може да бъдете заедно, с когото може да споделяте точно такива сродни и сходни чувства. Тук ви предстои кулата. Това е обаче една карта, която ни показва, че колкото и да е трудно в момента, много скоро вие така ще изградите една нова основа в тези отношения, като цяло във вашия живот. Ето го и човека, за когото много мислите. Той също много мисли за вас. Той също е в мечтания, че може би е семейен този човек, може и вие да сте семейни или да имате деца. Но тук виждам, че с този човек, за когото мислите, имате шанс да съградите едно прекрасно, сплотено и голямо семейство. И ви очаква новото начало. Новото начало по глупака, обаче то ще дойде съвсем неочаквано за вас. Вие може да си мечтаете за нещо, то обаче да се получи по съвсем друг начин. С този човек излизат страшно много хубави срещи, романтични, усещане за близост, за желание, любов, приятелство също така.
Опитайте се тези хора от вас, които са около вас и ви правят тъжни по един или друг начин. Може да е човек от вашето минало или хора, които са много близко в вашия кръг, но не ви карат да се чувствате добре. Опитайте се тези хора да ги премахнете от живота си, да се отделите от тях, защото в противен случай няма да може да се насладите именно на тази любов, която ви предстои. Продължаваме с детската енергия, с хубавата карта с огнените жезли. Огнените жезли ни показват, че наистина с този човек ви очакват неща, които до сега не сте правили. Неща, които са, може би, и за вас, и за него ще дойдат нови, ще бъде нещо приказно, ще бъде наистина това, което може би в момента е само във вашата глава и все още не е осъществено, обаче имате наистина шанса с този човек да се осамотите. С този човек сякаш нищо друго не е важно за вас, освен вие и човекът, с когото виждаме тук в тези карти. Добре, нека да видим една последна карта, която ще ни покаже така по-обстойно. Освен тези хубави моменти, летни, чувствени, емоционални, какво друго ще се случи така по-сериозно. По-сериозно излиза най-сериозната карта, най-семейната карта, най-стабилната карта. Така че със сигурност до 3 месеца с този човек ви очаква семейно съжителство, събиране, прекрасни емоции, споделени с семейството, с децата ви. Наистина прекрасни карти излезнаха с много чувства и много емоции. Пожелавам ви от сърце да изпитате тези емоции, да изпитате това чувство, да съхраните тази стабилност, която виждаме, и четворката на жезлите, която излезна, и сродните души. Хванете това и го запазете, защото в днешно време много трудно се запазват едни хубави отношения. Така че вие имате този шанс и не го пропилявайте. Благодаря ви още веднъж. За лични четения знаете, че можете да ми пишете на лично съобщение. Има такса за което, но в следващото видео ще обявя една игра, така че очаквайте с нетърпение. Хубав ден и до скоро!